Още въпросът за 500 лева затруднява сериозно стратега. Как продължава популярният припев на Веселин Маринов? Истината днес е само тази. Родната полиция ни пази. Ни гази. Приижда на талази е пълна с хайлази. Тук верният отговор ще ти избуде очите, но да видим избора на господин Пенев. Сигурен не пази, отпада. Рей, как го закова? Че е сигурен? Сигурен не пази, отпада. Господин Пенев май няма високо мнение за родната полиция. Отговор Б. Отговор Б. Ни гази. Ни гази. Не. Добре. Приижда на талази. Мисля, че тук трябва да се спрем. Полиция приижда на талази? Ех, Чичо Митко, пак лука на гази. Класик! А защо да не е А? Ни пази. Нали това прави родната полиция? За сега имаме ежедневно много случаи. На едно место пази, на другите 3 места не се пази. Следва втори том от събраните му съчинения в Стани богат. Кой политик популяризира знака с 2 пръста в формата на В? 2 пръста. А. Дуайт Айнзенхауер. Б. Борис 3. Борис кой? Б. Борис 3. Рачков, кой е Борис 3? Е как кой? Бащата на Симеон 2. Ще ме обидиш. Чичо Митко пак роди голяма мъдрост. Борис 3. Ай, как ги раждаш, бе, човек? Как ги раждаш, бе, човек? Борис 3. Ей, голяма работа. Чакай, още нищо не си чул. От кои години са те политици? Виж, това ни кажи. Много отдавна те са от... Коя война? Първите световни. Именно! Първите световни и вторите междузвездни. Първите световни. А сега да се върнем в първите 7 години на стратега, когато е изучавал какво? Имах един голям акордеон, който на моята височина може би беше един. Аз бях 1,50. Този период той беше 1,20. Майко мила, 1,20 м акордеон? Този акордеон е бил акордеон XXL. И като стана дума за размери, да чуем и за учителката по акордеон. Беше някъде 30 годишна, много красива, имаше добри балкони. Добри балкони. С други думи, имала и големи акордеони. Рачков, сигурен ли си, че множественото число на акордеон е акордеони? Колебая се. Дай да чуем. Топката се удараше, идваше, дори в моменти идваше и при нас, където свирехме с акордеоните. А ти с акордеон? Да. Акордеон разтисва стари страници на гориста, отгонени от ъса. Ние мълчиме като странници. Стар роман не изживян, прочетен и неразбран. Така приключи едно паметно издание на Стани богат, изпълнено с Акордеон, добри балкони. и за специалното участие на Борис 3.